Сега ще направим лоша разходка за почивката ви. Утре ще направя много видео с тази почивка. 4 дена дълга. Ще започнем с този басейн. 3 басейна има тук. Ужасно самия пушек и миризма. Това е, защото водата е гореща. Да, водата е гореща. Тук долу има тайче. Не сега не се вижда. Да, не се вижда в момента. Това е като Да. така. Децата се пълно. Не се вижда късното, да разберете как е правилно. Бялото пълни. Да. Там бяха да ги знаете. Това е комплекса, тук е басейна. Да, и айде да ходим да хапваме. Чакай. Той сега ще е затворен другия басейн. Там ще покажа през вратата. Добре. Там ще покажа през вратата другите два басейна. Да. Показваме. О, как може да се пазара по холчетата. Отворен е. Ама само ще го... Не, Басейна. той не се вижда. Тъй, че ще го затворим, да. Правя видео, Ванеса. Айде, давай. Ето е Ванесето и ние ще я включим във видеото, да. Включите в видеото виждам. Ванеса видеото е с нощна разходка. На почивката. Айде да влизаме в механата, че си без яки. Там има каквото има. Да. Там. Утре ще разгледаме там ще се парзаляме. Има пустачка. Сутринта ще направим басейнто, но сутринта е малко по-дълго. Насам към механата. Там. Айде към механата. И като кажеш... Гаси. Добре, гаси.